Какво показва? Отива към обратно. Давай желез. Те нещо не връщат си. Това апарат на възможно най-лошата ергономика. Един път. Майлова има още по-лоша ергономика. Къде му е дискриминацията? Първо. Говорим за технологии. Не, това за чувствителността на стрелката. Да приема. А? Гледай се, Коста, гледай. Перфект, значи когато сме припили. То дори трябва да сме нещо повече. Това ще всичко, бе. То става не за тази дискриминация. А това отзад е за чувствителността на... Това на колко сантиметра е? 42. Какво има? Категорично. И на халбичка глинена с около 200 моите съвремени. Дай да видим. Ако... Да, бе! Няма вода вече. Няма вода. Нещо. Пали център, пали, да те пуснат. Не, тук. Да те видят как купеш, как вадиш пари. Той за това трябва да има хора. Аз казвам вечера да поставим... Бърне, възможно по-наблизо, не дей много настрана. Не, надолу, не е толкова 4 см. Не, аз не чуша. Чакай се само. Само някъде ги. Сега представете ли да излезне друго гърне? До него. Да. Не знам какво ще да се случи. Ти награди давахме, тук ти хората взимаха. Оп, Леко, аз се. отидя. Леко. Спукал се, да. Полека, не те. Сега, нека да скараме те го ститаха това гърне. Поне, казах ти да вземеш по-яко гърне. Его. Ето го. Това бил малко отстрани. Това малко по-напред. Направо съм го оправил. Да, супер. Сега да види веждичката какво вадим и виж как става. Пратим на адреса директно линка. Чакай. Дръж. Продължавай. Да. За най-факт се бавя на гърнецата, бе. Слабо си. По-слабо направо. Това има друго резервно. Че хочу това нещо кашканка. Да изсипаме това, нали? Да, те лекичко се бе. Внимателно, Към това. Викаше на находката, бе. И... Обратно. Бро. България? Няма начин. Той някой тракец го заруил. Да, от 6 не си паролето. Когато съм влязал. Обаче е интересно, че нямаше никакви други да се разсеки всичко отдолу. Да. Трактора не би закачал. Да? Го бутнал. Тия. Големи сребърни, не ти. Археолози са познати. Да. Особено господина Овчаров, той е най-компетентен по този въпрос. Но най-лонче да ги Събер, той има едно дъно, друго гърне. Мерси за помощта.